Здравейте, уважаеми зрители! Отново е вторник, 19:30 и вие сте предаването Здраве за мен на телевизия TVN. Аз съм доктор Александър Кунев и поради повишения зрителски интерес отговаряме на вашите въпроси и нужди със следното. Тази вечер ще ви представя в реална обстановка как протича една женска консултация на една нормална бременност на една от нашите пациентки. Всичко, което видите в този репортаж, ще е записано, но в реално време се прави по този начин. Заповядайте. Добър ден. Заповядайте. Оставете чантичката на партньора. Сядайте. Това е наша бременна пациентка, която е бременна в 7-я лунарен месец. Как сте, Добромира? Добре. Някакви оплаквания? На този етап нямам. Редовно по малка, по голяма нужда ходите? Да. Болки, кървене, някакви оплаквания? Не, няма. Запушен нос? Не. Не? Спим на отворени прозорци. В сезона, когато се сменят сезоните пролет, лято, есен, зима, е изключително важно женската консултация да протече последния начин. Разпитване на пациентката за оплаквания, свързани с бременността и оплаквания не свързани с бременността. Разпитване на пациентката дали има оплаквания от страна на носоглътката, като хрема, запушен нос, кашлица, защото тези неща могат да влияят директно или индиректно върху бременността. Следващото нещо, което ще направим, да определим съставите акушерски методи как се развива бременността. Това значи да измерим обиколка на корем, фундус на матката, да измерим едно тегло, едно кръвно и да преминем към останалите неща и ехографското изследване. Би ли станало Добромирка за малко? Както си така. Едно от най-старите акушерски изследвания, това е обиколката на корема. Обиколка на корема, 106. Това до някаква степен във времето, когато ехографите са били още научна фантастика, е давало представа как обиколката на корема поема обиколката на матката и до каква степен плода се развива. Следващото нещо е фундуса на матката. Измерва се от синфизата до най-горната част, 30 см. Заповядай, сядай. Като тези два индиректни, така наречени стари акушерски белези, понякога могат да хванат дали плода изостава, дали един или са два плода, дали има някакво отклонение в акушерския статус. Високо кръвно имаш ли? Не, нямам. Добре. Сега ще измерим едно кръвно налягане на пациентката. Ръчичката, ако може. Като кръвното наляване е изключително важно да се следи по време на бременност последната причина. Някои жени, които са склонни към високо кръвно налягане, могат да вдигнат кръвно по време на бременността, което да е акушерско, пусни ръката, което да е акушерско усложнение, да доведе до патология от страна на плацента и от страна на плода. Нормалните стойности на кръвното налягане, както знаем, са 120 на 80 мм живачен стълб. За бремени се смята до 130 на 90. Ако стойностите, които показва кръвното налягане, са над тези стойности и съчетаят с отоци по ръцете, краката, корема и лицето, това е патология и налага хоспитализация. Освен всичко, при измерването на кръвното налягане се следи и за честотата на пулса. Отчетения пулс понякога може да покаже 125 на 80-90 пулс. Идеално. Така. Ръцете ще ми покажеш ли? Гледаме за отоци по ръцете, по китките, по лицето, по корема няма. Няма отоци по краката. Тоест, изследването до тук външно е наред. Изследванията ще ми покажеш ли? Предния път. Така. Да. Част от женската консултация е преглед на изследванията, които са правени последния път или непосредствено същия ден. Тези изследвания най-общо ни дават информация за това хомеостазата, вътрешната среда на организма, как действа. От изследванията, които се правят,
Едни от най-важните са всеки месец да се прави пълна кръвна картина и урина. От тези изследвания можем да съберем следната информация. Дали жената има анемичен синдром, дали се храни добре, дали има инфекция, дали има ниски тромбоцити, как е нивото на кръвната и захар, защото повечето бременни имат склонност, особено по-пълните, да вдигат захар към края на бременността и да може да се хване на време един гестационен диабет. От изследванията, които виждаме на нашата пациентка, всичко е в референтните граници. Има изследвания за кръвна група, има серологични изследвания, т.е. по параклиниката всичко е наред. Сега ще преминем към ехографското изследване, при което ще проследим различните етапи от развитие на глава, сърце, ръце, плацента, околоплодна течност и по този начин ще се уверим дали плода е в референтните стойности. Заповядай. Може да дойдеш отзад да гледаш. Заповядай. Слага се гел при ехографското изследване, което кара ултразвуковия лъч да проникне по-добре. Използваме околоплодната течност, която се намира като акустичен прозорец, в който може да се ориентираме. Първото, което ни се набива на очи, е, че пола е мъжки, което се вижда доста ясно от половия орган. Това естествено не е причината да й правим ехограф, но в някои случаи се вижда първично. Първото, което гледаме е къде е обърнат плода. В случая главата е горе, дупето е долу, затова казваме, че плода е разположен в седалищно предлежание, т.е. с дупето надолу. След това отиваме на главата. Ако срока на бременността е малък или желаем да гледаме по-детайлно, увеличаваме образа 2 пъти, стопираме образа и започваме да изследваме. Това е предната, това е задната част на мозъка, това е ляво, това е дясно. Това е главния мозък, това е малкия мозък. Формата на черепната кутия, това е срез на нивото на ушите, показва нормална форма и големина. Първото нещо, което измерваме, е разстоянието от ухо до ухо. Нарича се бипариетален диаметър и един от първите използвани в ехографията методи. БПД-71, 28 седмица и 4 дни. Следващата мярка, която използваме, е обиколката на главата от корена на носа до тила и настрани до ушите. HC-255. На тази снимка виждаме, че анатомията на мозъка е нормална, мерките са нормални. Тук се виждат очните ябълки в ляво и в дясно, корена на носа и при детайлно заглеждане може да видите двете ноздри. Вижда се и горна и долна устна. Именно тази снимка ни показва, че горната и долната устна са нормални, което изключва заешка устна или вълча уста. Т.е. това е морфология на лице. Щом се виждат и ноздрите, т.е. лицето е окей. Така, можем да при внимателно заглеждане се вижда дори лещата на окото. Ето това мъничко кръгло нещо е лещата на окото. В момента се движи, което говори, че дори в 7-я лунарен месец децата не винаги спят. Както човек като спи му се въртат очите, така и при децата. Вижда се част от едно ушенце, леко настрани. Характерно е, че в ранен срок на бременността, когато плода е между 1000 и 2500 грама, ушите са леко щръкнали, след това се прибират. Това е физиологично. Тук може да видим пак едно око с една леща и за малко се вижда как плода пие течност. Ето това движение е точно както плода прави като е риба. Пие течност. Една ръчичка се вижда, 1, 2, 3, 4 пръста, това е лявата ръка. Защо смятам, че е лявата? Защото палецът е отгоре. Така. Тук се вижда хубаво и плацентата. Това е плацентата по предната стена. Първа степен зрялост. Ето го мястото, където гръбначният стълб се включва в черепа. Това е така наречената атланто-окципитална става. Когато се включва на това място, всичко е наред. Тук се вижда малкия мозък на детето. Ето тази структура с вид на пеперуда е малкия мозък. Когато тя е нормално разположена, както е в момента, можем да измерим нейния диаметър.
31-28 седмица, което значи добре развит. Ако диаметъра на малкия мозък изпреварва всички други диаметри, можем да кажем, че детето ще е хиперактивно, ще е жизнено дете. В случая всичко е наред. Така. Ето пак се вижда лицето с устата. Така. Излизаме от режим на близко гледане. Ето едната ръка, отпред пред лицето, ето и другата. И отгоре се вижда едно кръче. В момента е сгънато като джобно ножче. Ето го палеца на ръката. Виждате? Това, което виждате отзад е другия крак. Когато се гледат крайници, изключително важно е да се оцени броя на костите на стъпалата и на ръцете и какъв е ъгъла между стъпалото и подбедрицата. Ето едно кръче, доста добре оформено, бих казал, с по-голям номер крак. Вижда се и пъпната връв. Сега ще я демонстрираме в цвят. Вижда се как свети. На пъпната връв може да се направи, освен директен оглед, и така нареченото доплерово изследване. При доплеровото изследване се получава една такава крива, която показва какво количество кръв минава от плацентата към плода. Имаме възможност да го измерим и ако стойностите са нормални, че е Resistance Index на Arteria umbilicalis, записваме, че е 0,5, което е в норма. Това е един ряден предиктивен белег, че жената няма да получи високо кръвно оттоци, няма да роди малък плод и е като една профилактика на високото кръвно. Доплеровото изследване може да се направи на много съдове, но най-често използване е този на плацентата. Изключително хубаво се вижда лещата на дясното око. Даже се вижда как се мърда. Виждате, наляво надясно. Това значи, че очните мускули са доста добре развити. Виждате ли как се движи? Така. Пак излизаме от режима зависа. Така. След главата и лицето преминаваме към изследване на гръбначния стълб. Ето къде започва. Отива надолу. Това са ребрата. Хубаво се виждат. И стига до кръст. Най-често място е това, където се намира спина бифида, при нашата пациентка отсъства. Отиваме на нивото на гръдния кош, където се мери обиколка на корем. Обиколката на корема винаги се мери от гръбначния стълб до пъпния пръстен и отстрани до ребрената дъга. 237. Също отговаря на седмиците, на които трябва да бъде. В един страничен профил можем да видим най-важните неща от гръдния кош. Гръбначен стълб, бял дроб, сърце, диафрагма, черва, пикоче мехур и стомах. Когато гръдните органи са си в гръдния кош, кларемните са си в кларема и разликата между тях, диафрагмата е цяла, това значи, че пациентката няма диафрагмална херния на плода. Наличието на добре оформена стомашна сянка говори за липса на патология от стомашно-чревния тракт. Вижда се сърцето, което е с нормална 4-кухинна структура. Ако нещо в анатомията на сърцето ни притеснява, увеличаваме резолюцията. Това е доплерово изследване за сърдечната чистота, която се прави на ниво лява камера. Сърдечната чистота на всички плодове от 12 до 40 седмица, от 120 до 160. В случая 146 е една съвсем нормална сърдечна чистота. Също се отбелязва в хода на изследването. Преминаваме към дупето, където отново виждаме, че пола е изразено мъжки. Вижда се дупето, бедрата, колената. Ще измериме дължината на бедрото. Всъщност това е интензивно отразеното в бяло от калция, бедрена кост, която се мери от тазобедрената става до коляното, 58. В случая нашия малък герой е 1007 грама,
28 гестационна седмица, което в сантиметри значи 35 см за 27 юли и ако се роди на термин, ще е лъв. Гледаме количеството околоплодна течност. То трябва да е нормално, между 2 и 8 мм. Някой път колегите мерят, някой път само максимален джоб околоплодна течност 4,6. Измерваме дебелина на плацента, която също може да ни бъде предиктивен показател за наличие или липса на патология, 2,7. Всичко до 4 см е нормално. Ако плацента е по-голяма от 4 см, трябва да предполагаме някаква патология. Така. Гръбначен стълб отново се вижда. Ще намеря един участък от пъпна връв, само за да покажа нещо финално. И приключваме. Отиваме в този участък. Това е така наречения симптом на пръстена. Един голям и два малки съда. Стои като пръстен с два камъка. Това е вената и двете артерии. Когато видим подобна структура на пъпната връв, това в 99,9% изключва патология на сърдечно-съдовата система. Защото когато съдовете на плацентата са нормални, когато анатомията на плода е нормална, ние нямаме никакви притеснения. До тук виждаме една нормална бременност в 7-ми лунарен месец, която се развива чудесно. На пациентка, която няма високо кръвно, с нормални стойности на кръвното налягане. Рутинно ще пуснем изследванията и след обед ще ги изгледаме. Ако всичко протича по този начин, ние казваме на пациентката, че бременността й протича нормално, трябва да се видим след 25-30 дни и даваме хигиенно-диетични заключения. Преди това, че става топло, да се храни по-начесто с по-леки храни, да не прекалява със сладко, да следи килограми, като особено важно в този срок да се внимава бързо да не се качат повече от 4-5 кг. Всички симптоми, свързани с болки, кървене, главоболие, висока температура, трябва да се отнесат към нас. И ако всичко е наред, очакваме след 2 месеца и половина щастливото събитие на нашето мъжко бебе. Да благодарим да благодарим на нашата пациентка. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че бяхте и с нас тази вечер. Очаквам вашите въпроси на нашия редакционен имейл. Благодаря ви, бъдете здрави!